сега искаме и там да се направят. Те си правят своя, от една страна рискуват, от другата страна си водят своята позитивна кампания. Какво прави Станишев? Изкарат два боксери и се махат. Европейца Станишев. Така се реши. Какво прави вашият приятел или колега? Всеки ден вкарва нещо от телевизора за чудовищни работи, казармата ще връча, Тодор Живко ще огледа от терата. Изпания. Какво правят други? Виждате. В клиповете. Видим вашите. Второ, да. И ще ви знам по ние си показваме това, което сме направили. Второ, дори по темата майчин език. Или това темата за земята. Ние се подведохме по атаки и БСП, и ГЕРБ. И гласувахме в началото на закон, който се чудихме как да си обясним и на избирателите и в Брюксел, какво сме гласували. Само ДПС тогава не се победа в парламент. И гласуват така, както трябва. Казвате ДПС. И ДПС е за майчиния език. Ние сме ги глобявали за майчин език или там. Той трябва първо да наричам майчин език. Край на краищата всеки може да говори. Ако някой го разбира, както намерят за добре. Защо се вторачваме точно от това? Аз съм го чул и Вежди Рашидов. Влияваме България, защото примерът с Розно е достатъчно показателен за това, че сме като... Защо даваме храна по този начин на националисти и подобни, които точно това търсят? Да се изнервят, да се нарежават простата страна. Вие стария кафе и доказахте, че говорим на български. Точно така. И говорихме на български. Ето много не се говори на български обаче. Но Вежди Рашидов може да си говори с тях на турски. Друг си говори на английски. Вярно ли? Има една такава теза, че ДПС мълчат на темата с енергийните проекти и лобета, заради това, че всъщност обръча от фирми около ДПС свързани с енергетиката. Не, в енергетиката са си цяло без. Огромния обем от това, което се сблъсква. Бях така индиректно нападнат, като питах за госпожа Дивизиева и за скандала, който се вижда около нея, с това, че за господин Цветанов има 3 повдигнати обвинения, но съм прав. Скрихте ли господин Цветанов? Не, участвах в предизборната кампания като начални щати. Проблемът при Дивизиева е, че тя в момента е началник на кабинет. И при нея минава класифицираната информация. Няма как да взема този. Въпросът е основният, че може би виновен политик и осъден такъв няма да има, няма да има през прехода. Така да господин Борисов? Ако има виновен, ще бъде осъден. Вие щяхте да ги съдите, но... На съдебна система, която се занимава. Добре. Не